Здравейте, приятели! Добре дошли на мой YouTube канал. Казвам се Лилияна, тези са за първи път. И благодаря на всички, които решихте да дойдете да гледате това видео. И така, моето приключение с Релча приключва тук, на гарата. Сега ще ви покажа как изглежда в момента. Няма как да ви покажа как беше някога, но мисля, че всички може да се представите. Хайде! Така, както виждате, това са линиите, два коловоза. Е, там в дъното едно време имаше кула за вода, с която охлаждаха локомотивите, понеже бяха парни локомотиви, не електрически, в смисъл не, но каквито са в момента, даже не ги знам какви са. Беше много забавно. Ето, това е гарата. Тук вече да идвам, т.е. тук слизахме. Ето това това помещение с разбитата врата беше касата. Сега, както се вижда, е поредното изоставено място. Особено в дъжд вършеше много хубава работа. Скриваш се вътре. Ето тук гишето. Да, такова е положението. Години наред. И с баба и дядо, после и самичка, като идвахме гости на баба. Все от тук минавахме. То тогава нямаше и рейсове. Май. Тогава нямаше и рейсове. Иначе гарата много хубаво беше направена. Казвам беше, защото тя все още е... си е тука, ама не е това, което беше. Но добре, че поне пуснаха влаковете вече. И човек може да се придвижи спокойно до Стрелча. Нали, има и рейс съответно. Видите вишни? Може да са вишни. И така, едно кратко обобщение на приключението ми с Стрелча. Събрах си, нали, ениов ден събрах си малко липа. Онзи ден си събрах други неща, както ви показах, но сега събрах и малко липа на самия ениов ден. Сега ще чакам влака да се прибирам към Пловдив и да продължавам нататък с живота си. Да. Кратко обобщение на приключението. Нещата не станаха както очаквах, нещата не бяха такива, каквито си мислих, че ще бъдат. Но в крайна сметка така е по-добре. Аз вярвам, че наистина всичко се случва за по-добро. Т.е. когато не се случи нещо, значи не е трябвало да се случи. Чувам нещо, но... някакъв камион е нещо. Реших, че е влак. За момент реших, че е влак. Да, той трябва всеки момент да дойде между другото. И така, поне тук е спокойно, зелено, красиво и ненаселено. Да. Да, там се вижда Средна гора с поляните. Това е същата част на поляните, дето ви ги показах през прозореца на къщата за гости. И така, както казах, беше интересно, беше полезно, доволна съм, не съжалявам за нищо. И след като първия ден преживях шока на това, което не ми хареса, но трябваше да мина през него, за да мога да стигна до този момент и съм много благодарна за това. Ами мисля да спра до тук и ще се видим в следващото видео, без значение от коя от всичките поредици ще бъде. Така, благодаря, че бяхме заедно. Надявам се това приключение да ви било интересно и полезно. Както можете сами да се уверите от видеята ми, има къде да се отседне, има много хубави местенца, където да се разходи човек и особено ако обичате минерална вода, спокойствие и все пак планина, без да е прекалено високо. Стрелча е едно прекрасно място. Вярно, аз съм пристрастна към Стрелча, което е нормално, но струва си. Поне да дойдете да видите. Окей, толкова от мене. Благодаря, че бяхме заедно още веднъж и до следващия път. Чао, чао!